И здравейте на всички, ние играем в Приносър сервера. И това ще е първи епизод на Приносър. Сега сме ние на ранг. Де, кажи здрасти, Блейз. Кажи здравей на YouTube. Да. И сега... Обещахме да снимаме на модула, но се провалиха клиповете. Да. Защото бандикама се бъгна. Аз ранкът на лак е... Ема да, ти играеш... Я да го видим. Само това път милиона. Има една блокове. И голяма мината. Това е велико. Yes! Не! Това? Гледай колко му ми трябва, бе. Побъках. Омага. Изчакай само. Добре, по-скоро. Изчакай ме, бе. Тя няма никога, тя е тесната. Налаги ми теби тъпия лаг. Хора, да ви кажа защо лаги заради лаптопа, той е слаб. Такова слабо ме видеокартата всичко, но не може просто такъв ми лаптоп. Да, по време даш и плотно. Да. И него ще го купуват. Аз колко препълнах. И се цяло за 30 000. Не видя това. Кой е пълно блокове? Аз не. Идвам след малко. Опа! Ничего. Това е. Ако чувате един такъв звук, сори, но това ми е мишката на лаптопа, по-точно на мишка и така. Трябва сега вече да се ранкъпнем, че ви писна. Най-накрая ларк е. Идва на лака. Първо да взгледам шопа. Това е велико. Много снимата много игри, по-много. Виж колко блокова. Ето тази страната ти я запазим малко. Ето тук. Много блокове. Искам да си продам диамантите. Хора, sorry for luck. Oh my G, всичко ми се припомни. Няма да не направи тази. Аз съм красен. Трябва да искам мина. Само да ви кажа, защо няма да снимаме скоро време на PvP, защото проблема е защото няма мишка, компютъра ми няма микрофон, също така съм мобилните. Оф, меткам ти с блокчета, е! Направих яма. Все едно не ми требе! Не ми го и давай! Аз си имам армор. Колко са да продам? Помни, много доста. Да, доста ще се позабавим тук. Аз да отидем на плота на тебе. Арта живеем в моя плот.
Ма ти имаш ли? Да. Еми, нещо строил ли си на него? Не, нищо. Кара. Ей сега, напиши плод Х и името ми. Нека трябва да видим плод. Кажи си кирката и меча. Да, ето ми е кирката. Този просто е обсървър. Ще го има в описанието и да. Ами колко време стана клипа? Да спираме ако не. Не. Нека да ранкнем още един път и ще го спрем, защото... Да покажем плотната и го спираме. Не, спокойно. Само да се ранкъпнем. Аз вече ям легендар. Аз ям KFC-то. Тук това са го кръстили KFC. KFC-то си ям. О, да, айрон няма. Не, това. Махни се, бе, Ранка по струва 5 милиона. Няма. Нека да ранка по утре. Не утре ми. В други епизод. Да, колко най-вероятно се бъде платени утре. Не, сигурно. Пак ще. И как наведнъж, нали? Какво? И как наведнъж. По-бързо съм в вкачването. Имам 12 милиона. А то колко е за да се ранкъпнеш? Общо ме добавиш ли плода? Омага 50 милиона. Ами, да завършим с... Абе, напиши плод Х, е така напиши. Да. Ов, човек. Добре, просто ме добавиш ли? Ама, човек, напиши плода ми Х и името ми. Плод Х, името ми. Плод Х, името ми. Чули? Грозен е плотното ми и... Ама, нищо. Човек, напиши така. Знаеш името ми, знаеш плота и знаеш всичко. После ще се опиташ ли да това? Опа. Какво ти списа? Ето те. Това е моя плод. Много неща има, нали? Да, като се спомена плод. Добре. И завършвам епизода с това. Чакайте малко. Ще снимаме и на PvP спокойно, но чак след като ми купят нов компютър, защото нямам възможност. Да си сложа за края на епизода. Защо кашлям? Аз не знам. Да си сложим за на края на епизода и нещо ми се бъна, не знам. И това беше от мен. Ние сме Bulgaria Team Gaming и до скоро.